Лекари и пациенти се обединиха срещу спиране на проекта за изграждане на протонен център за лечение на онкоболни, какъвто няма по нашите ширини. Заради методиката на плащане, която ощетява болничните заведения, онкоболни могат да останат без необходими лекарства. Това са само част от заглавията в медиите, които касаят хора с тежка диагноза и трудния път за лечение у нас. Какъв е пътят на един човек с онкологично заболяване, когато трябва да се лекува в София или в провинцията? Колко лечебни заведения и лекари трябва да бъдат обиколени, докато се намери точния за него? На тези и още въпроси ще търсим отговори днес. Дискусия за здраве започва. Аз съм Неда Василева. От достъпа на лечение до самите процедури и начини на овладяване на болестта до последващите възстановителни процедури, колко трудно е за пациенти с онкологични заболявания. На тези въпроси търсим отговори днес с Николай Диковски, който е преминал през сложната система и открил ползата и от конвенционалната медицина, но и от неконвенционалната. Здравейте и добре дошли в студиото на дискусия за здраве. Здравейте, благодаря ви за поканата. При мен е и Свилен Славов, който е производител и собственик на компания, която произвежда сокове, действащи като имуностимуланти, природния метод за повишаване на имунитета, които помагат и на хора като господин Диковски. Конкретно и на него сте помогнали. Здравейте и на вас. Добре дошли. Здравейте. Сега ще започна, господин Диковски, с вашата история, ако ми позволите, защото ми се иска тя да е отправна точка на разговора ни днес. Кажете ни всъщност какво се случи, кога и как разбрахте за тази диагноза. Тя, разбира се, е плашеща за много хора, няма как да не говорим по тези въпроси. Вие обаче съвсем открито говорите за това, за което ви благодарим. Ами аз съм един, може би, от малкото хора в България, да, който след като бях диагностициран, директно обявих публично на моят профил във Фейсбук, че имам проблем, проблема е рак и че трябва да го реша този проблем. След което във времето разбрах, че страшно много хора се притесняват именно от това нещо. Какво ще каже съседа, какво ще кажат роднините, как ще приемат тази страшна за тях вест и така нататък. И това ги води тези хора до фаталния край. По принцип, така трябва да бъде, нали? Когато имаме някакъв проблем, ние трябва да се борим с този проблем до края, до неговото решение. И може би това ме накара да имам силния дух, да имам силната вяра в борбата и да предприема респективно мерки относно лечение, относно правилно диагностициране и съответно от начина, по който да намеря решението и медицината, в медицината и извън медицината, за да постигна крайната цел. А крайната цел е възстановяване и респективно оздравяване или удължаване начина на живот. И ползотворен живот след чуване на тези, предполагам, за всеки страшни думи, които сте чули и вие. Ами, пак както казват, нали, това е най-страшната диагноза, но във времето на моето лечение аз всеки ден се убеждавам, че просто рака не е присъда смърт. Дано да сте прав и наистина много хора да имат вашата воля и вашето желание, както и вашите възможности, може би късмет до някаква степен, да откриете подходящите хора, защото както започнах и в началото, много е важно правилните звена, правилните лекари да бъдат открити. Предполагам, че за всеки един пациент това е много индивидуално. Това казаха ми, аз също ви разкажа, нали, по вашия въпрос, да, моята история. Като един нормално работещ човек, един човек, който обича да се забавлява, никога не съм употребявал, нали, алкохол, да, тютюнопушач съм, но съм движил един нормален в същия момент и така забързан динамичен живот. Това е било на база работата ми. Последно работих хотелски менеджер в комплекс извън така населени места, се намираше комплекса и там се получи едно подуване на единия ми крак. Като всеки един човек, и това ще мине. Да. Получи се отука, премина отука, след което отново се върна отука, два пъти по-голям и аз вече бях в бъркано състояние. В разговора ще ви кажа, че е много страшно да заболее човек, който не се намира в София, Пловдив, Варна или Бургас. А вие къде се намирахте през това време? Тогава се намирах в района на Рилския манастир, Благоевградска област.
Само да уточним, когато за първи път се поду кръка ви, вие не си обърнахте внимание, абсолютно, не отидохте на лекар, щяхте да спадне, но след това се поду повторно. Абсолютно никакво не. Казвам, това е претоварване, нещо, или примерно, представих си разширени вени, да, които са възпалили и така нататък. Започнах да търся най-близката аптека, която най-близка аптека беше на 40 км. Започнах да самолечение с хапчета за разширени вени, което пълно безумие, сега го осъзнавам, нали чак. Но този крак стои в това състояние, напълно подот. Взимам автомобила, тръгвам веднага за София, за да проведа първата консултация и тя естествено с съдов хирург казвам, аз имам разширени вени. Нали, да. Ние българите обичаме всичко да решаваме, че ние разбираме. Отивате с готова диагноза, да, при лекар. Да, разбиращите по всичко. Отивам при съдов хирург, при което той след първия преглед каза, ти си директно за болница. А аз за болница. Няма шанс. Защо? Разширени вени ли трябва? Не, не, не. Положението е много тежко. Трябва веднага и на момента да влезеш в болница. При което аз категорично отказвам. Нали, съвсем самонадеяно, нали, намахано. Накарам я да подпиша документ, че отказвам болнично лечение. И отново се връщам на работното си място в провинцията. На втория ден след този преглед аз се почувствах много недобре. Но вече имах пък препоръката от съдовия лекар да си направя консултация с уролог, да си направя консултация с гастролог и за мен чудната дума – онколог. Аз никога до този момент не си бях замислил, нали, за думата онколог. Знаем какво е, но просто за мен беше като един филм. Когато попитах, нали, защо точно онколог, те ми казаха, ами съмнение. Просто съмнение. Замисляйки се, нали, в думата онколог, тръгвам на редица прегледи. Отново свързано с транспортни разходи, отново свързано с търсене на аптеки, с търсене на добри лекари и така нататък. Но направих необходимите консултации. А необходимите консултации на мен костваха някъде около месец загубено време, тъй като в този момент вече при мен започва да идва и съмнението, при мен започва да идва и страха от това, дали наистина е това, за което ми намекват. При мен започва да идва и неувереността в себе си, че ще мога да се справя. Само да уточним, защо обикаляхте всички тези лекари? Бе, доколкото разбирам, при доста пациенти с подобна диагноза се налага да отидат в редица лекарски кабинети, преди да се изчисти какво точно им се случва. Точно това беше идеята, нали, за да видят къде е огнището. Но аз все още за себе си не вярвах, че в мен присъства заболяване, онкозаболяване, рак. Аз просто не можех да го повярвам. На прегледа с уролога, това беше човека, който директно ми каза, стига си тичал, стига си се лутал, не си харчи парите, което също за мен беше супер неестествено, нали, не ми каза, защо си харчи парите. Ти си с много тежко състояние на рак. И аз казвам, как? Той каза, да, четвърта степен рак. И аз питах, а коя е последната? Това ви има го казва уролога. Уролог. А т.е. рака е, къде е локализиран? Така, това беше в провинциална болница, тъй като... Не, във вашия организъм къде е локализиран? В моя организъм е в простатата. На простатата. Аз съм с диагноза рак на простатата, с много разсейки в черен дроб, лимфи и кости. И когато уролога ми каза, нали, последни, четвърти стадии рак, аз съвсем такъв чисто логически казвам, а кой е последния, нали? Кой е последния? Има ли пети и шести? Той каза, за жалост, не. Тогава, пак казвам, на теб не ти се вярва, че това нещо става на въпрос за теб. Че тук ти си жертвата. Че ти си човека, за който говорят. Винаги съм мислил, че става на въпрос за някой друг. Един вид, ти, собствено ти, аз не може да го приеме мисълта, нали, че ти си заболелия. Тръгва едно лутане по лекари, по болници, по консултации, по приятели, онкоболни, които знаеш, или приятел на приятела. И става в главата ти една пълна каша, нали, от информация, която тотално те изключва от състоянието да вземеш правилното решение, да вземеш правилната форма, по която да стъпиш и да тръгнеш, диагноза, категорична диагноза, форма на лечение. Защото всеки ти казва различни неща.
от това дори да пиеш зелев сок, да ядеш бабино ушенце, да правиш какво не, включително и да ползваш детска урина. Нали? А това ви го казва, предполагам, не медицински лица, но човек в този момент се консултира с всеки. Това го казва всеки, който чуе думата рак. Направи това, яш, еди какво си, пи, еди какво си и така нататък. И тръгваме в едно супер тотално заблуждение. На база контакта ми с моя приятелка, която е 25 години онкоболна, казах, дай ми един специалист, който да ме диагностицира правилно. Намерихме го този специалист в Света София. Да, моя онколог, който не нека да споменем името, защото тук е мястото да кажем, че те просто не успяха да дойдат, защото са с изключително натоварена програма, но ние поканихме и лекари, които работят с вас от Света София. Аз вярвам, че е така, защото всеки ден, когато отидя пред кабинета, има от 30 до 70 човека чакащи онкоболни. В момента това нещо е пандемия. Бих казал по-страшно от COVID. Доктор Колева е директор на... Доктор Марчела Колева се казва. Отделението по онкология. Това е началник отделение по онкология в болница Света София. Когато отидох на преглед при нея, тя е един уникален диагностик. С първия разговор, с първия преглед, който проведохме, веднага ме качи в отделенията, за да почнем цялата тази... как да го кажа, нали, пак казвам, не съм медицински запознат, система, за да открием къде точно е огнището на моето заболяване. Направиха съответната биопсия, установиха, че огнището ми е в простатата. И въпреки това, това става 1-2 месеца ходене по мъките, въпреки това, аз отново не вярвах, че се това става на вас. Да, че се случва на мен. След биопсията и установяване на ясната диагноза, потвърдена и от PET скенер, аз отново като всеки един българин, тума неверни. С цялата документация тук, с парафиновите блокчета, заминах за Турция. Защото му посъветваха, че там е най-доброто за лечение. Наистина, открих болницата, която се намира в Анадолу, която е единствената в Европа филиал на американската Джон Хопкинс, която е специализирана само в онкология. Когато отидох там, направих пълният комплект изследвания, които са необходими. Направи се допълнителен анализ. Тук ще кажа нещо, което е актуално към темата. С какво се различава българската от турската здравна система. Анализ на... На показателите. На показателите на база биопсията. Да. Пробите от парафиновите блокчета. И категорично потвърдиха диагнозата. След което на база моята комуникативност и най-вече казвам си на моя страх, аз стигнах до ниво изпълнителен директор и го попитах каква е разликата между България и Турция. Директно ги попитах. Отношението, да, видяхме го. Отношението е повече от превъзходно. Там самия лекар, самия професор идва на твоето ниво, приема твоя страх, твоите неволи и след самата консултация с него, той така ни отивате в парка на разходка. След консултацията с другия специалист, примерно рентгенолога, вие отивате заедно да обядвате и коментирате заболяването като приятели. Но мен беше друго по-важното. Начина на лечение.